5 причини да избереш бебешка количка Майло. Първа причина – тежи само 11 кг. Втора причина – подходяща за всякакви метеорологични условия. Независимо дали вали дъжд или се нуждаем от защита от насекоми, тук всичко е предвидено. 2 комарника и дъждобран с лесен достъп до детето. Трета причина – допълнително стабилизиране на коша за новородено. Така се елиминира опасността от разбиване на адаптерите, за да не провисва коша. При следващата ви разходка в парка забележете колко много колички имат точно този проблем. Четвърта причина – лесно сгъване с седалката. Системата Easy Folding позволява сгъване с седалката и в двете посоки. Пета причина – стои изправена в сгънато положение. Бонус причина – страхотен зимен чувал. Научи всичко за Майло на сайта ни moebebe.com.